Плаши ли се? Господи, защото от Тебе сме го получили и на Тебе го предаваме, Татко Небесни. Ти погледна милостиво, Татко. Слава да бъде на името Ти, Татко Небесни. Благословенно да е Твоето царство. Нека да се изправиме, нека да се помолиме, нека да благодариме на Господа, че Той видя и погледна милостиво от небесата и направи така, че малкият Георги да се роди в безопасност и жив и здрав. Знаете, че имаше видение, че ако не се покая майката и бащата, Бог ще отнеме бебето. Не защото Той иска да го направи, а защото Той иска чрез него да придобие самия него и майката и бащата за спасение.
Защото когато нямаха 2 или 3 години, беше брат Ицо, деца, дойде сам той в домът Господен. Падна тук и се моли, плака със сълзи, и то много голями сълзи. Библията казва, че такива хора плакат, как да кажа, плачат горко пред Господа. Изля душата си, сърцето си пред Бога. И цялата църква плака с него. Тогава ние всички се молихме заедно с него, Бог да чуе една от молитвите на някой от нас, а най-вече да чуе неговата. Защото той се молише с чисто, искрено сърце. Бог да го благослови с рожба. Тогава Бог чу неговия глас и тази молитва. Той го благослови и неговата съпруга беше бременна 9 месеца и той не идваше на църква, нито пък тя. Тогава Бог проговори чрез нашата сестра Силвия, стана и каза: това семейство трябва да се покае, защото Бог забавя раждането на бебето. И ако те не желаят да се покаят, Бог ще направи нещо, за да дойдат на покаяние. Така че Бог ни наранява чрез чадата ни, защото ние сме неговите чада, които го нараняваме. Когато нарани твоето чадо, ти се чувстваш наранен, идваш при лекаря на лекарите, за да търсиш изцеление и лек. Така че когато той чу, че го призовава Господ, дойде, плака отново пред Господа, покая се. Всички заедно се молихме, тогава неговата съпруга на следващия ден роди в безопасност малкия Георги. Така че те се съгласиха да дойдат по собствена воля, не по принуда, да приемат Господ за личен спасител, защото разбират, че това, което Той им дава, никой не може да им го даде. Много семейства са бездетни, много хора търсят рожби, дори някои ги купуват от чужбина, защото няма деца. А нашият милостив Господ погледна милостиво на това семейство и ги направи едно чрез малкия Георги. Така че това семейство днес ще предаде и себе си, и рожбата в ръката на Господа, да може Той да ги благославя, да ги пази, да ги води и да ги закриля. Амин? Амин. Той ще ги води по пътят на спасението. Ние сме само човеци и сме времени, но в присъствието на Господа ние ще живеем вечно. Нека сега да се молиме за малкия Ицо и за цялото семейство, да благодариме на живия Господ Исус Христос. Всемогъщи Татко, ние сме Ти благодарни. После нека се моли дружно така. Дружно. Нека се молиме всички ни. Ние сме Ти благодарни за този чудесен и прекрасен ден. Ти изпита търпението, Господи, както на Ицо и на неговата съпруга, така и на близки роднини, Татко. Наистина, Татко, Ти изпитваш сърцата. Господи, дали сме готови да Те приемеме? Дали сме готови да Те хулиме? Дали сме готови, Господи, да живееме за Теб? Дали сме готови да обърнем гръб на царя на царете, Татко? Изпитал си волята им, Татко. Видял си, Господи, дали са съгласни да предадат живота си на Теб, Татко Небесни. Но туде е Марея. Ти, Татко Небесни, правиш така, че Духът Ти свят ги въоръжава с търпение, Татко, да изчака този ден и час. Господи, защото Ти записваш имената в книгата на живота точно тогава, когато човек се предаде в Твоята ръка. Точно тогава, когато човек реши да живее, Господи, от днес нататък не в този свят, а за Тебе, Татко Небесни, да се предаде и да живее изцяло за Тебе, Татко, да предаде живота си, домът си, семейството си и всичко, що има за себе, Татко Небесни. Сега, Господи, ние Ти благодарим, че Ти прояви своята милост още веднъж, Господи, в нашия живот. Че Ти прояви своята любов, Татко Небесни. Че Ти показа, че си жив. Че Ти показа, че си наистина реален, че Ти съществуваш, Татко. Че Ти вместо да отнемеш живот, Ти даваш живот. Че Ти вместо да убиваш, възкръсяваш, Татко. Че Ти вместо да отнемаш, даваш. Вместо да лишаваш, благославяш.
Ние сме ти благодарни, Господи, за малкият Георги, татко. Благодарим ти за това семейство, татко небесни, който ще се предаде в твоята ръка. Господи, навсякъде има вярващи и невярващи, татко. Ако има невярващи помежду нас, благославя ги, Господи, с вяра, татко, променяй живота им, татко небесни. А на вярващите, които вярват, утвърди ги чрез Словото ти, татко, чрез това дете, чрез Духът ти свят. Утвърждавай ги, защото виждаме, че чудесата и знаменията ти идват в нашия живот. И ние държиме сега, в този час, благословенията ти в нашите ръце, татко. Защото и плодът на отровата е чар от тебе, татко небесни. Благословено и свято да бъде името ти, царю на вселената. Ние казваме едно голямо благодаря на царя на царете, на когото да бъде чест и слава до вечните векове. Амин. И всичко това правиме за слава на Твоето величествено и свято име, Господи, татко. Благословено да е името ти, татко наш. Боже, Халелуя. как ти благодариме, Исусе мой, Христе мой, Хана на сила моя, Бог мой. Как те въздигаме Твоето име като днешния ден, Боже, сърцето ти благоволи върху моя брат Исо, Боже. И виждаме чудесата и знаменията, които ти направи в неговия живот, в семейството му, Боже мой. Халелуя. Как да не се радваме, Боже мой, като виждаме това малко създание, Боже, което ти го даде, Господи, на този свят. За нас е радост, Боже, а за Твоя прослава, Исусе. Как да не се радваме, Господи? Как да не въздигаме Твоето велико име, Боже, Царю мой, канара моя, сила моя. С Твоята любов. Благословен да си, Господи Исусе мой. Благославяме Те, Боже, защото Твоите знамена и чудеса, Господи, не са спрели в нашия живот, Господи Исусе мой. Боже, само когато Те призовеме, Боже, Ти изоткликват на нашите молитви, Боже мой. Нашия братицо, Господи, помоли, Господи, със сърцето си, Боже, и Ти му даде, Боже, тази радост, Боже мой, за което Ти благодариме в днешния ден, Татко святи. Как да не въздигаме името Ти, Боже, като държиме, Господи, Твоите чудеса в нашите ръце, Боже мой. О, ръката манда сила, кей горси, кей мама. Боже мой, благословен да е името Ти, Исусе. Въздигаме Те, Царю мой. О, ръкаманда сила, Татко свят Исусе. Вижте, в 127 псалом, в 3 стих пише така: ето наследство от Господа са синовете и награда от Него е плодът на отровата. Нека бъде слава на Господа. Знайте, че награда е плодът на отровата от Господа. И ключовете на благословение са в Неговата ръка. Ако Той не благоволи да бъде нече отрова отворена, тя стои затворена. И когато дойде пред присъствието на Господ, и ние всички се помолиме, и Господ казва молитвата, която е с вяращи, извади страдалеца, и ключът е в ръката на Господа. Чрез силата на Светия Дух Той отключи отровата. Идва благословението. И ние имаме щастието, радостта днес да държиме това благословение в нашите ръце. Нека Бог да ни благослови. Нека сега да попитаме младото семейство. Искате да се покаяте пред Господа, да предадете живота си на Него. И ти ли, сестро? Някой принуди ли ви да дойдете? Или възлюбихте Господа с живота си? Искате да предадете живота си и цялото си семейство на Него? Добре? Амин. Дай на Него микрофона. Аз ще казвам думи, а ти ще ги повтаряш. А всеки от вас нека се моли вътре в себе си. Отче, ето дошъл съм пред Тебе, да се покая и да се разкая. Отричам се от този свят. И те моля да ми простиш за моето невежество. За живота, който съм живял до сега. Без да те познавам. Без да отдавам слава на Тебе. Отричам се от Сатана
и от този свят. Благодаря ти за жертвата на кръста, че ти умря и възкръсна заради мен. Приемам Исус Христос за личен Спасител. Амин. Нека Бог да те благослови, нека му ръкопляскаме. Дай сега на твоята съпруга. Очи, ето, заставам пред тебе и се моля да ми простиш за моето невежество и за моят живот, който съм живял без да те познавам и без да отдавам слава на името ти. Без да отдавам слава на името ти. Отричам се от Сатана и от този свят. Благодаря ти за жертвата на кръста, че ти отиде на кръста, умря и възкръсна заради мен. Аз приемам Исус Христос за личен Спасител в моя живот. За мой личен Спасител. Амин. Нека Бог да ви благослови. Вземи, бате, детето. Седни малко ти, не стой. Дайте им по един стол. Ако е много топло, задната врата можете да отворите малко, за да дойде така малко така прохлада. Отворим спокойно. Дръж пуш помали. Тя малка е. Не, малка е, голем. Благословен от Бога, брат. Амин. Хайде, нека се молим всичките и да го предаваме в ръката на Господа. Всемогъщи Татко, ти чу, Боже мой, че майката и бащата се покаяват и разкаяват, Господи, Татко Небесни. Те те приеха за личен Спасител и ние сме освободени, Господи, чрез техното приемане на нашия Господ Исус Христос, да предадеме малкият Георги в всемогъщата Твоя десница, Господи. Боже мой, ние Ти благодариме за него, че Ти си го пратил, че Ти си го предвидил, Господи, на този свят. Да дойде, Татко, да се роди, да живее и да те прослави всемогъщи Татко наш. Царю на Вселената, ето Ти ни го даваш, а ние го предаваме в Твоята ръка. Ти да го пазиш, закриеш и да го благословиш. Всемогъщи Татко, умоляваме Те, Боже, да го издигнеш за служител, Господи, Татко, пред Тебе. Да служи на Тебе, Царю на Вселената, и да развива словата Ти, да се покорява на делото Ти, Татко, и да следва пътя Ти. Очите Ти, Господи, винаги да бъдат върху него и болест никога да не го докосва, Татко Небесни. А ръката Ти, Господи, прободена, винаги да го води към пътят на спасението, Татко всемогъщи и праведни. И ние го оставяме и предаваме в Твоята всемогъща десница и го помазваме с миро в Господното име, на който да бъде чест и слава до вечните векове. От Тебе е дошъл, Господи, на Тебе го предаваме, Татко Небесни. Ти да го пазиш, Ти да го закриеш, Ти да вдишиш над него канара наша, живот наш, избавителю наш. Благословено и свято да бъде Твоето царство, Татко. Уповаваме на Тебе, защото Ти си Господ, Ти си Бог и няма друг. Няма друго име, Господи, под небето, между човеците, чрез което ние можем да се спасиме. А само името на Царя на царете Исус Христос, на който да бъде слава до вечните векове. Господи, от Тебе приемаме живота, от Тебе очакваме и възкресението си, Господи. Да минем от живот в живот, защото Ти, Царю на Вселената, си създал хората за Твоя прослава, Боже мой. Благословенно да е
името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Амин. Нека да се молиме сега и за Ицо и за неговата съпруга. Елате. Чувам, Господи, от тех думи на покаяние, Господи Исусе Христе мой. И те приемаха, Господи, за свой личен спасител, като лекар на лекарите, като цар на царите и като най-Господи вече, като Бог техен, Господи. Сега те моля, Боже мой, моля те, Господи, в името на Исус Христос, Татко святи, Ти да закрилиш и допазиш моята сестра, Господи Исусе Христе мой. Тя има от Твоята нужда, Боже, от Твоята закрила, Господи. Молиме те, Господи, сега, в този късен час, Господи. Да чуеш всяка една молитва, Господи Исусе Христе мой. Закрили, пази я, Боже. Тя е млада родилка, Боже. Но с Твоята сила, Боже, с Твоята благодат, с Твоята мир, с Твоята любов, Боже, Татко святи, да я закрилиш и да опазиш, Боже мой. Молиме те, Господи, в името на Исус Христос, Господи Исусе Христе мой. Молиме те, Татко святи, Исусе Христе мой. Ето, Боже, ето нашия брат полага ръка върху нея, Боже мой. И се молиме, Татко святи. Молиме в Твоето велико име, Боже мой. В името на Исус Христос, Боже, Татко святи. Освободи я, Татко святи. Освободи я, Боже мой. Молиме те, Господи, Татко святи. Ако има нещо нечестиво, Господи, Ти го изкорени, Господи, тази вечер, Боже мой. Нека да бъде, Господи, Твоя последователка, Боже мой. Нека да бъде, Татко святи, учители над нея, Боже мой. Татко святи. Ето, Господи, нашия брат, Господи Исусе Христе мой, предаде живота си, сърцето си на Тебе, Татко Исусе Христе мой. Боже, виждаме сълзи тази вечер, Исусе, но върни тези сълзи в радост, Боже мой. Молиме те, Господи. Боже, дарил си го, Господи, с чудесно дете, Боже, но се молим и за него, Боже. Дал си ни право, Исусе мой. Дал си ни право да се молиме, Господи. Молиме се, Господи, тази вечер да го закрилеш, Боже, да го пазиш, Боже. И ако има нещо нечестиво, в името на Исус Христос, заповядаме да излезе от него тази вечер. О, ръкамата Кей. Молиме те, Боже. Боже, молиме те, Господи, като го закрилиш и го пазиш, Боже мой. Боже, дай му сили, Господи. Дай му сили, Господи, като баща, Господи, като съпруг, Боже мой. Молиме те, Господи, да му дадеш и мъдрост, Господи, как да последва, Боже. Молиме те, Господи, Татко свят. Нека да бъде един от нас, Боже. Нека да бъде истински християни, Господи мой. О, ръкамата Кейсо. Изнай, Господи. Изнай дух и помазание тази вечер на моя брат, Боже мой. О, ръкамата. В името на Исус Христос. Нека дадем славата на Исус Христос. Бог заслужава. Добре дошли в нашето семейство. Само искам да ви кажа, поне ние така бързаме. Исус казва, оставете децата да дойдат при мен, защото на такива е небесното царство. Някои хора ги възпираха, но той каза, оставете ги. Положи на тях ръце, благослови ги и каза, ако някой не приеме като детенце моето име, няма да влезе в небесното царство. Така че всички ние трябва да се обърнем като деца, да бъдем незлобливи, да бъдем с чисти сърца, да бъдем искрени с нашия Господ и Спасител, за да влезем в небесното царство. Нека Бог да благослови това младо семейство, нека Бог да благослови техния син и да доведе техните близки и роднини на покаяние, да усетят и да разберат, че ние не ходиме по идоли, че ние не вярваме в митове. Човеци сме,
И ние се грешаваме по някой път, но да се пазиме от смъртните грехове. Каквото и да направиш в този живот, можеш да навцуваш, да обидиш, но не и да извършиш смъртен грях. Можеш да се покаеш, великият Господ ще ти прости, защото е пролял кръвта си заради теб. Нека да дойдат тези, които не вярват, да се покаят и да усетят, да почувстват нашия Господ Бог, колко е милостив, колко е благ, как благославя и как изцелява, как ако нямаш, Той ти дава, как ако се нуждаеш от благословение, Той те благославя, как ако търсиш изцеление, Той ти изцелява, как ако търсиш благата на този свят, Той ти ги дава да не се отклониш една жасте чорез. Той снабдява всяка наша нужда. Нека отдадеме славата на Господ Исус Христос. Айде сега 2 или 3 жени. Отзад е яденето. Нека да направят така, че да сервират. Една от жените само трябваше, една лъжичка ни трябва за салатките, сестри. Искам само да кажа нещо на младото семейство. Божието Слово казва така: да учите сина си на Божието Слово и на вярата в Господ Исус Христос и да не го възпирате. Да не го възпирате от църква, защото Господ ще го търси. Знаеш, нали, че Господ ще го търси, както търси теб и както търси твоята съпруга. А Той ви принуди да дойдете, за да бъдете намерени. Така че водете детето на църква, когато можете и когато е хубаво времето. Дори когато не е хубаво, знаете, че имаме печка. Водете детето на църква, не че Господ няма да го види и да го намери където и да е. Но Той иска да бъде в редиците и в неговото семейство. Иска да се молиме за него, иска да има общение с нас и с вас. Нека Бог да ви благослови, защото ние сме едно тяло пред Господа и не трябва да има разделение и да се разцепва тялото на Господ, защото нека Бог да ви благослови, нека Бог да благослови тебе, брат Стефане. Ти си един чудесен брат, ти си един чудесен оператор. Бог да те благослови. И ако някой има нужда от камера за напред, знаете, че нашия брат Стефан винаги се отзовава. Имайте на предвид. Тате, не би бебето, тате, не би бебето. Боже, благослови хляба и яденето, Татко святи, и го направи угодно на нашия брат. И това, което дава нашия брат Господ за Твоя хвала, Боже, ти да го повърнеш. Имате ли лъжици сега? Защото, Господи, значи слагайте от двете салати по-малко в сестри. Има нужда, Господи, от средства. Когато върнеш сърцето си, да справя на молитва, Господи, ти ще съдиш всяка една нужда на Твоя брат. Имате ли лъжица, питам пак за салатата? Иво, ходи при Галя и вземи една лъжица. Слагайте от двете салати, момичета. Аз да прося война, силио Христе. И твоето време трябва да дойде, момиче, да се покаеш. Виждаш, аз много говорим да служа на живия Бог. Говорим така е. Съгрешавам по някой път, но не мърдам от присъствието му, защото той е много строг съдия. Колкото е милостив, толкова е и строг. И че се не могаш, аз си
чекахте, има защо. Животът ви от днес нататък ще бъде променен. Животът ви от днес нататък ще бъде благословен. За слава на Исус!